Кой е този цула? Кой ви не вижда? Едно, две, и сега. Прочива обич, нека ме убива. Вече поди мога да дигам подобната. Чапи една водка, защото... Аз мога да пея. Удари, удари по сърцето ми ти. Изтепи с водката свикнах. Да не заспа, моля. Че, после да покажеш едно клипче на стрима. Къде си това? Не. Не спирам. Imagine да живееш в Бургас, брат, ужас. Това или Imagine да си морски град и да не си морска столица. Ма не бе, то не е това, то не е до това, просто самия град е гаден, разбираш? Добре сега, знаеш ко? Омръзна ме. Интересува ма, аз ли съм Лил Уейн? Ти ли си Рик Рос? Не, защо? Браво е, Янски, браво е. Сега и аз съм на... Айде. Ама, Воли дъжд, брат! пирати. Пак? OnlyFace UK. Това е Age Verification. Що е UK лика? Да, ще се седим. Мамичката ти де... Мамичката ми дева откача полякче с кома педеращите гадни. Мамичката ми дева откача. Нека фейк, такъв бейт лик е се. Мале, будеше те е бъл педераса, всичко стана около смешник. Мамичката ми дева откача. Добре, какво очакваш? Ей, мангустас! Няма бе! Забавно се е бокса чекирато бе! Така, спирам аз да ходя по корка вече. На мене, Ариала! Ти май не чу какво казах. Ба, не мога да говори. Ба. Шпак ли има ли правя? Единствената ми тройка, където съм правила, беше с две румънки. Женска тройка. Бяха супер дживи, имаха пирсинги на циците и на ония работи. Бяха гати мацките, завиждайте. Stop it. Get some help. Да. И на мене много ми се ребрата, разбираш. Аз съм примерно пети клас. Има и много ми се ребрата. Да. И се чудим къде да се рем. Тоест къде да се растане. И влезнах в един вход на първия етаж. Гледах да няма никой. Свърших си работата възможно най-бързо. Избърсах се. И бегом се. И един мой приятел после влезна се да види вътре какво става. И нали знаеш, че хората си остават чехлите отпред. Да. Пред самите врати. Ми взе един чех обратле и го размаза навсякъде. Аз знам вече, бял
Добре, той е зачен стоял. Зайченцето бяло, цял ден си играло в близката горичка с една сърничка. Искам черни кучки в мен. Газа им да са клати. Искам черни кучки в мен, газа им